И поста хора, аз съм Crazy Killer и днес ще правя ревю на сервера на DavidBG. Да, това тук е спална, смисъл не е построен. Това е survival свят. Тук си правиме къщи. Тук монито е го DavidBG. Кажи. Хай. На. И тук. Да, това е. Той мисля, че е АФК. Дейвид. Това къщата на Мони. Това тук не знам на кой къщата е. Това на Дейвид къщата мисля. Това тук не знам на кой къщата е. Това е на Endertronic. Това тук е моята, не съм я написал още. Мисля, че моята къща е най-голямата. И да, това мисля да от клипа. Едно малко ревю на серверът му. Както казвам, серверът е на DavidBG и се казва SurvivalBG. И да, това беше от мен хора и довиждане.